Можеш да купиш имот за 200 000 евро, като вложиш само 30 000 евро собствени средства. Останалите 170 000 евро ги получаваш като кредит от банката. Така срещу 30 000 евро собствени средства получаваш актив на стойност 200 000 евро, който може да ти носи приходи. Идеята е тези приходи да покриват разходите от кредита и след това да ти остава печалба. А ако след време имотът поскъпне от 200 на 250 000 евро, стойността му се е увеличила с 50 000 евро, което се равнява на около 166% от първоначално вложеният от теб капитал. По този начин използваш чужди пари, за да придобиеш актив на драстично по-висока стойност, с който да увеличиш възвръщаемостта на собствените си пари. Точно това правят една немалка част от хората, инвестирайки в имоти. Ако искаш да сключваш най-добрите си сделки, последвай ме.